Четвъртфиналите от турнира за Купата на европейските шампиони срещу Аякс ще останат паметни за привържениците на ЦСКА и са част от славните европейски мачове на армейците. Един от най-силните отбори в историята на червения клуб с Димитър Пенев, Аспарух Никодимов и Цветан Атанасов се изправя срещу трикратния европейски шампион, който въвежда тоталния футбол и по това време е хегемон на европейската сцена. Първият двубой в Амстердам завършва с минимална загуба на армейците 0-1, което дава сериозни надежди на нашите за реванш на националния стадион Васил Левски. 65 000 зрители идват за да видят на живо холандския грант, който в състава си има суперзвезди като Йохан Нескенс, Джони Реп, Пит Кайзер, Ари Хан, Руд Крол и Бари Хулсхоф. Нашите обаче не изглеждат никак уплашени и даже са отбора, който диктува темпото. В 68-та минута Димитър Марашлиев вкарва скъпоценния гол, с който изравнява резултата от двете срещи и праща матча в продължение. Там резервата Стефан Михайлов хвърля феновете в екстаз с красив далечен удар, който класира армейците на исторически полуфинал и детронира настоящия европейски шампион. Футболистите на легендата Ринус Микелс не могат да повярват, че ще трябва да напуснат турнира.